машината, за какво е толкова пари? Добре, на телевизията камерите как снимат на Батенберг? Е, така искам да снима и телефона. Е, как снимат ония камери в тъмно на новините, на такова, е, така искам да снимам. Все едно камера с микрофон. Да, хубаво снимат това. Ето би трябва. Аз за какво че викам да ги сменим? Аз само заради камерата съм си го взел. А това е 5 мегапиксела, Петя. Много хубаво снимат, Да. да, с телефона. Абе, може и с 8, ама вече ще блъскащи и въртящи. Аз ти казах, че изядох. Дали имат въртящи, ама аз го ударих и го изядох. Изядох му това лентовия кабел. С забита вид съм с обратна и го майката му разкатах. Чак толкова памет няма, аз не съм моторил памет. Има, ама. Я да видя мога ли да излезе номера на рейс. Перфектно. Глей. Чакай, че го. Ето, перфектно. А? Хубаво, това ще камера. Няма да дам, че му е 20 лева готово.